Вие сте с новия епизод на бизнес видео подкаст. Във всеки един бизнес работата с клиенти разбира се е приоритетна. В днешното издание си говорим именно за това как да печелим клиенти, как те да ни имат доверие, когато вече бъдат спечелени и как се случва един такъв процес от предприемачеството до идеята, през това крайния продукт да стигне до клиентите и той да бъде разпознаваем с Иван Бондоков, предприемач и съосновател на Lima.com с над 10 годишен опит в сферата по консултиране и работа с клиенти, а пък неговата голяма страст са дигиталните B2B търговски процеси. Здравей! Много Здрасти. се радвам, че си в нашото издание. И на ми е изключително приятно. Аз се започвам така по-далече с това, че във всеки един бизнес е важно да бъде изградена правилно връзката с клиентите, но това е самата истина. Така е. А наистина всъщност есенцията и изкуството на това да можеш да привличаш и задържаш клиенти в днешно време става все по-сложно. Аз лично от гледна точка на опита си и страстта, с която правя вече толкова време едно и също нещо, това е да се опитвам да правя клиентите щастливи и доволни. Смятам, че в а, днешната среда, не само в България, а, това е нещо, което ти първо ще се търси много, като данни, като дарба, като талант, като възможности. И се радвам, че го правя, че толкова време. Така, как разви тази страст <laughs> към работата с клиенти? Ами, то, то всеки обича да разказва някакви истории за как е започнал неговият предприемачески път. Аз имам също така, разбира се. А, като бях тинейджър, Чичо ми, аз съм от плевен, Чичо ми беше взел под найем вагон ресторанта във влака Плевен-Варна и ми каза, предложи ми оферта, ми даде той един едно лято, каза Ванка, защо да не тръгнеш с мене, да ми помагаш. Влака тръгва в 5.40 сутринта, в 11 и нещо сме в, на морето, до 5 часа следобед, когато се връща обратно, ние сме на плажа, след това се връщаме и през това време ти ми помагаш и аз казах, защо пък е не? Как, не е? как, как да ни приемаш такава оферта? Как да не приема такава оферта? <laughs> Като в процеса на работа, в новата ми позиция, той имаше едно барче, в което нали, правихме, продавахме различни неща, но в един ягъл седеше една метална количка. Не знам ти дали си имала това изживяване в българските влакове, как един човек минава през вагоните с една количка и продава е, определени неща. Да. Е, ако трябва да съм в не съм имала. Да, а съм Тоже имал, защото нали, а, така, може би житейският ми опит е по-голям <съкълзвава> от твоя, ако така се изразя. Но а, аз го попитах на Личичко, какво е това? И той каза ми това си е една количка, с която ти можеш да си сложиш всякакви неща от бара и да минаваш през вагона, т.е. не а клиента да идва при теб, а ти да отиваш при клиента и да продаваш. И аз се замислих, бре, това е интересен подход. Той каза, каквото сложи на тая количка и продадеш, парите си остават за те. Това беше достатъчна мотивация да отключи в мене така, желанието да продавам. И тогава влаковете пък и бяха възможно най-натовареното превозно средство по а, време на лятото за морето и всъщност беше изключително пълно. Аз едва му се провирах с тази количка. А, но благодарение така на как да кажа гласовите си способности, умението да, нали, да комуникирам с хората, доста добре успях да се справя и си прах и много хубави пари а, това лято. И оттам някак си причупих още в ранна възраст, може би в много хора нали, този страх, който ти имаш за да комуникираш, особено пък да продаваш нещо, това и до ден днешен наистина го има в много хора. Много хора обаче подценяват нашето, като нашата професии, включително моята да комуникирам. Твоята, която също е свързана с комуникация обаче с клиенти, едва ли не си представят, ама кое е толкова сложното на това да си говориш с някого, да си общуваш едва ли не да му продадеш нещо или пък да го убедиш, че да ти гостува в подкаста, да гостува в някаква твоя рубрика и така нататък. Ема, не, съм, не, не сме съгласни съвсем. То си умея да комуникираш, а съвсем пък друго умея да продаваш. А, кои са според теб а, а, така, правилните стъпки към успешните продажби? Кое е това, което кара един клиент да иска да си купи продукт от теб? Да. Първо, в моето така скромно мнение, че в България, за съжаление, няма много добри търговци. Смятаме, че сме добри търговци, просто защото много хора им знаят много устата и нали, в някаква степен това им помага уж да работят. Всъщност търговията е едно единствено нещо и това е много добро, устойчиво изграждане на връзки. Когато ти имаш добра мрежа от контакти и когато успяваш по много правилен, морален, реципрочен начин ти да комуникираш с хората, да им помагаш преди ти да искаш помощ от тях, тогава ти отключваш един момент на доверие, който вече е вратата, в която ти можеш да вкараш всяка една продажба всъщност много хора, които се занимават с продажби или смятат нали, че това е тяхното призвание, по-скоро много бързо горят тези мостове, много често прегарят, защото искат да затворят някаква сделка. А Всъщност, когато един добър търговец, особено в света, в който аз оперирам, B2B нали, бизнес-то бизнес продажбите, където много често хората казват, че са по-скоро human to human, защото нали, ние оперираме и говорим много често с собственици на бизнес и други хора от компанията. А, там е много важно внимателно да се подхожда в една продажба и по-скоро аз много често го свързвам с а, начина по който двама души започват една любовна връзка. Тоест, за да си успешен в продажба, трябва да си много търпелив като да, за начало. Да, да си търпелив, да знаеш кога е правилният момент да направиш а, стъпката, която ще ти а, верифицира, че ти в момента си вече продал нещо. Това не е мига, в който ние с теб сядаме и се виждаме и ти примерно си в ампулато си на човек, който има собствен бизнес и аз искам нещо да ти предложа, а по-скоро е момента, в който ние вече сме изградили връзка на съвсем друго ниво. Намерили сме още приказки, поговорили сме за неща, които и двамата ни вълнуват, споделили сме на съвсем друг, така да се каже, на съвсем друго ниво на връзка, нещо общо, тогава нещата стават много по-лесни. Разбира се, в сферата на бързо оборотни стоки на, на някои места, в които нали, продажбите са бясни, конкуренцията е много сериозна, а това често казва, че е невъзможно. Аз абсолютно твърда, че обратното. Просто човек, който иска да бъде добър търговец, той трябва да бъде добър търговец, където и да се намира. И всъщност продажбата се осъществява точно през това ти да запалиш дадения човек за идеята ти. Няма продукт или услуга зад който не може да застане идея. Всеки един продукт, дори една гайка, болче, може да бъде продаван по начин, по който да от същата страна си каже, бе, бре, този човек не сте навярва, че тая гайка е най хубавата гайка на света и тя много ще ми помогне да си свърша моята работа. Чакай сега обаче да се върна на влака, плевен, плевен. Много искам да се върна на това влака. В а, да, това е било време, в което дигитализацията със сигурност не е бил развит процес у нас при продажбите. Така че, как вече започваш пък по този път? Кога се случва това? Само за наистина, ако в сегашната ситуация, на днешното време, с целият този арсенал от технологии, аз можех да извърша същата дейност. Какво ли ще тях да направя, за да съм по-успешен в продажбите? Може би ам, някаква мобилна апликация за самия влак. Примерно, качваш се във влака, данълудваш си апликацията и можеш лесно да си поръчаш в количката какво да има точно, когато дойде, да е твоето нещо. Нали? Аз да получавам през апликацията поръчки, вагон 6, вагон 7 и така нататък. Ти а... направо си се плачеш от думата. <съща> Виж, това не е, не е лоша бизнес идея, крайна сметка, но да, днес ситуацията е съвсем различна. Ако преди години всъщност, и аз това винаги го казвам, защото ние имаме да имаме достъп до много млади хора през инициативи, които правим, преподаваме в поводи в, в университета от време на време, говорим с много млади хора по различни форуми. И аз им казвам така, нали, вижте устройството, което държите в ръката си. Това всъщност за моята младост ам, беше невъзможно. Аз ако искам да се реализирам и да стана успешен предприемач или професионалист, аз трябваше физически да се преместа от моя прекрасен роден край. Плевен, който за съжаление вече не е това, което беше някога, но а, да се преместа, дали да отида в София или в някакъв град в чужбина, където примерно искам да стана супер добър финансист, трябва да отида в Лондон, защото там нали, са най-големите финансисти в Европа. А, докато сега това вече не, не е така, с дигитализацията, с възможността ти да работиш от всяко едно място по света и да се развиваш, ти просто а, трябва да повярваш. И вече за, нали, това е хубавата част, предизвикателната част е, че ти всъщност трябва да осъзнаеш, че вече всичко зависи от тебе и конкуренцията обаче не е само тази. Примерно аз мога да съм най-добрият професионалист в Плевен, но ако искам да съм професионалист в Европа добър, аз нали, трябва да имам други качества и умения. А, за това днес, примерно, дори една фирма в Пловди, в която търси, да кажем, маркетолог някой от нашата сфера, аз ако съм маркетолог в Пловдив, това не означава, че ще бъда по-лесно на работа, отколкото от един маркетолог от Будапешта. Да. Ако той е по-добър от мене и може да работи с един компютър просто и да си върши работата перфектно, това няма нищо още с това вече къде се намира. И това нали, младите хора трябва под някаква форма малко да почнат да го осъзнават дали като предизвикателство или нали, предимство, друг въпрос. Но ти каза нещо в началото, което ми направи впечатление, че да консултираш бизнес и днес не е станало чак толкова търсено от страна на компаниите на бизнесите и не е чак толкова популярна, популярна дейност. Тоест, това е ниша, която не е съвсем запълнена. Какво означава да си консултант на бизнеси, било то на компании у нас или пък международни такива? А, знаеш ли, Бас консултантското в себе си, изобщо в, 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 компанията ни, една от компаниите ни го развихме в последствие. Първо беше оперативното. Тоест, при нас интересното е, че ние не само даваме насоки, нали, тип, аз за това много не обичам да се наричам консултант, но не само, че даваме насоки на хората, нали, препоръки, това прави консултанта, той сяда, гледа, мисли, казва, хм, тук така, така, ето една стратегика, ето заповядай, Нали? Дай сега по-тими. Ние сме и хората, и екипа ни е този, който после може да изпълни тази стратегия. Особено когато говорим за маркетинг и продажби, през годините развихме екип, който в крайна сметка след като нали, аз, партньорката ми Валентина, други по-опитни хора от екипа ни разработим стратегията за клиента, има вече веднага някой, който да я изпълни. Което е важно за самия клиент, защото той наистина получава една цялостна услуга, а не ти първа да търси някой, който тази стратегия, която някой консултант му е разработил, ти първа да я развива. Но. А, ти си много права, че а, тук не стана въпрос за търсене, а по-скоро дори за осъзнаване на нуждата в, а, ние и с тебе преди сме си говорили, но аз лично и поради и така спецификата на исторически свързаността с някои бизнеси в България, имаме много голям сантимент към семейните компании и а, смятам, че те са основният гръбнак на българската економика и докато преди години в едни много хубави времена е имал разцвет, ренесанс на предприемачеството и той е имал традиции, после разбира се поради много така неприятни стечения, остяството в историята ни това нещо се е загубило, а сега, за съжаление, от началото на така наречения преход, в който ние трябваше реално да започнем да оперираме вече в една конкурентна среда, демократична среда, всеки, който има способността да прави нещо, да го прави, никой не седна да обясни на хората какво означава това предприемачество. Ние с теб сме си говорили по тази тема как изглежда средата у нас за правене на семейен бизнес в днешно време. По-трудно ли е да развиваш такъв ти бизнес или а това, че има повече възможности, включително и и позволява на бизнеса да бъде по-гъвкав, да се развива по-добре или по-успешно? Тоест, какви са предпоставките за един семейен бизнес да бъде успешен днес? Дали пък това, че има възможности да допринася за неговото по-добро развитие или не е задължително това да се случи? Много зависи е, от, е, как да кажа, генезиса на компанията, да. т.е. дали тя е, е така, основана скоро, защото има и такива семейни бизнеси, разбира се, или е от тези много емблематични компании, които са се зародили в началото на прехода, как се е случило нещото, нали един предприемчив човек, мъж, жена, няма значение, осъзнал процеса в приватизацията и нали, от едно държавно предприятие, в което той е работил, успял да превърне в едно частно. А, и след това нали, с много труд в едни диви времена той и разбира се нюх без никакви знания по бизнес развитие и всякакви други неща, той успял нали, да развие компанията в едни, ам, до едни мащаби, които разбира се днес от гледна точка на економическото измерение на тая компания, ние може да кажем, че това е един сериозен бизнес. Да. Така, той на чисто на цифри изглежда супер. Нали, оборот, печалба, стокообмен, хора на ети, нали, растеж, така нататък. Това цялото нещо, ако някой го види на статистика, изглежда страхотно. Реалността обаче е друга. Тези бизнеси в времето на развитието си, а поради това, че са успели да получат един от, така, задоволителен комфорт от това, че е имало липса на конкуренция, тя е била свързана само с географски обусловената част България. Тоест, аз ако днес съм най-добрия металопроизводител в България на някакви метални части, защото просто съм почнал при 30 години и съм изял пазара през това цялото време, този комфорт а, на мене в момента ми играе много лоша роля. Защото а, старите разбирания за развитие на бизнес казват, нали, че аз трябва да имам добри връзки с хората на маса. Това винаги сме чували. О, какви такива технологии. Аз като седна да, с тебе... Да, четири очи искам да, да, да се правим бизнес. по една да. сложим някакви неща и ние ще се разберем с теб. Разбира се това и до ден днешен съществува, особено в тези наши географски ширини като менталитет. Но ам, вече българските бизнеси са конкуренти на... имат конкуренти на световния пазар. Дори един мастодонт, който може да е някакво сериозно дружество, с сериозна дейност, производствен капацитет и всякакви други неща, може да бъде а, смазан за няколко години от компания от Австралия. А, и това в момента все още не се осъзнава много сериозно. Другите два проблема са, че а, скоростта с която се извършват вече комуникациите между бизнесите и хората а, предполага, че ние трябва да сме безкрайно дигитални. Тук не говоря за това да имаш един компютър си сървър и да си там съхраняваш нещо. Тук говорим за клаудбазирани решения, за автоматизация, за интегрирани системи, за всякакви неща. Е, за това казах в началото, че е много важно как се отнасяме с един клиент, защото той има прекалено вече е избор. Една широка гама има от избор и ако не е доволен от дадена компания или дадена услуга, спокойно може да си замени да. с друга компания и да се ориентира към нещо по-различно. Така че ти трябва да го спечелиш, ма трябва да го задържиш. И в крайна сметка тук това, което ние виждаме като предизвикателство е, че консервативното ръководство на една такава компания, което е нали, създал компанията до ден и си още, слава богу, здраво и работи, а, то много трудно може да види тези динамики в промяната в ситуацията. По-скоро дигитализацията го плаши и това е нещо, което нали, не кореспондира с неговата вътрешна същност, ако мога така се израза. И когато се появат по-млади хора от по-ново поколение, било то дали от семейната част или от просто на ети, и се опитват да иновират по начина по който трябва с инвестиране в дигитализация, технологии, те често срещат отпор от ръководството. Получава ли се един сблъсък на поколение, особено ако е семейен бизнес и родителите са по-консервативни като мислене, обаче техните деца искат да вкарат нещо иновативно в компанията или в семейния бизнес, получава с ли се един такъв да. сблъсък на идеи, на разбираме за нещата? Аз се радвам, че в тази си среда, в която днес живеем, аз мога да се нарека така едно преходно поколение. Помня зората на демокрацията, помня дори с някакви такива откъснични моменти, времето на соц и така нататък. И сега, благодарение на дъщеря ми и на малкия ми син, виждам нали какво се задава. И всъщност смятам, че за хората, които днес са на ръководни позиции в един сериозен бизнес, които са на 50-60 години, а този скок на, на генерациите от гледна точка на технологии и възприятие може би е един от най-големите. Другите генерации имаха по-голям, как да кажа, по-плавен преход помежду си и по-лесно се разбираха. Аз имам много по-голям сантимент и, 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 как да кажа връзка с родителите ми, просто защото сме преживяли ни същи неща. Аз съм слушал магнитофон, слушал съм грамофон и то не е просто като някакво там антично нещо да го пусна и да се радвам, а аз наистина съм го ползвал. Те са го ползвали. Докато нали, сега нашите деца, те това даже не знаят, че нали, то значи, как и без интернет, как има от такава ера. А тя е била съвсем скоро. И тук наистина това, което се случва е, че, че има един сплъсък не само на мисленето на новите генерации, но и на това, че имаме толкова много технологии, с които нещата могат да се случат по-добре. Но, но и пък заради това, че имаме толкова много технологии, става един мишмаш. Има, в... Има ли такива случаи? В... Има ли такива в твоята практика, да кажем, от семейна компания, собственика се консултира с теб и казва така и така, а, моето дете иска да бъде част от компанията, обаче иска да наложи нещо ново като идея, аз да му дам ли кредит на доверие, какво ще кажеш ти, какъв е твой съвет. Защото предполагам, че това не е никак лесно решение, което трябва да се вземе от ръководството на една компания, било то и е малка семейна. Водили сме такива разговори, по-често разговорите са обаче от обратната страна, т.е. младото поколение, което... Ми, това е между другото много хубава тенденция, която ние забелязваме. Ам... Много българи, вече може би трето поколение а от тяхната така родствена връзка свързана с предприемачеството, се връщат от чужбина, било то следвали или работили някъде другаде, с желание да работят в семейния бизнес. Но разбира се, под едно много сериозно условие, това е те да иновират и да развият компанията по начин, по който те разбират. По скоро тези хора ни търсят нас. Защото те осъзнават, че в рамките на компанията много трудно ще намерят самишленици. не само в консервативното ръководство, но и сред, разбира се, служителите, защото нали, няма какво да се лъжим. Аз пак казвам, аз обичам да съм искрен и честен с а, хората. А, нали, не съм видял колко да сме работлив народ ние, нали, но в крайна сметка има супер много хора в бизнесите, които имат нужда от външна помощ, с която те могат много по-лесно да трансформират една компания и тя да продължи да се развива, защото в момента много от тези компании са в един free fall, нали така наречено, лек, леко падане, нежничко, което в момента те им се струва, че е плато, но то отива надолу. И, ам, и в крайна сметка, ако до няколко години ти не въведеш елементарни дигитални системи и решения, не подобриш нещо, което е много важно и това е бранд представянето ти, как изглежда една компания, аз имах разговори с сериозни собственици преди 5 години на бизнес и а, им казвам, вижте, нали, трябва да ви подобрим начина по който изглеждате онлайн. А, ще направим фейсбук страница. А, да. фейсбук страница, за какво <същи> ме Ти знаеш аз как си правя парите, ти знаеш за какви пари стана въпрос, момченице. И, и аз и след няколко месеца той идва при мен и казва: Без, знаеш ли, че седми човек на интервю вече ми казва: Без, защо не ви намирам във Фейсбук? Т.е. тук целите, които изпълнява вече една дигитализация, едно брандиране не са винаги само свързани с повече продажби и печалба, а с това хората, които работят в тая компания да се чувстват добре. И това е един много холистичен подход, който нали, изисква и много време инвестиция. Да, и дигитализацията не е само свързана с цел продажба, и това за е един, една компания да бъде по-разпознаваема. Има компании, да кажем, които са от години на пазара, но все още не са разпознаваеми в техния сектор и в тяхната сфера, само защото не могат да се позиционират правилно в дигиталното пространство. Нямат фейсбук страница, нямат профили, или пък имат обаче не знаят как да ги развиват, не са ги развили. Защо толкова трудно у нас се възприема това да потърсиш помощ за развиването, за развиването на твоя бизнес. И нещото, ние всичко си знаем сами. Да. А, другото, което е мен, живота ме е направил предприемач, аз с тия две ръце, нали, с този нюх, всичко знам. Много е трудно. Много е трудно и ние, когато работим с такива по-сериозни компании, установени, винаги се отнасяме с уважение към ръководството, защото осъзнаваме колко е трудно за него първо то да, да си признае, че има нужда от тази помощ. Това е може би най-голямата доблест и аз винаги съм уважавал хора с 40 години стаж в дадено производство, в даден бизнес, които разбират всеки един дребен детайл от процеса по създаване на тази чаша, но те идват при теб и ти казват ти си 30 години по-млад от мене. Ти си човека, който ще ми каже сега как тази компания да се, да се развива по-добре, защото аз продукт съм го направил. Той е най-добрия на пазара в момента. Ам, и така, много често, когато си говорим с собственици на бизнеси, ние нали, като им кажем, ам, кои са вашите конкуренти. О! няма конкуренти. Те има някакви, ама те, нашата чаша, тя е с най-хубавото стъкло. От Шварцвалт, не знам си къде, какво не знам. Ама кой знае, че е най-хубавото стъкло? Кой знае, че най кой, И, най кой знае, че това е най-добрата чаша? И другото, което ти спомена много правилно, нали, така секси термина Empower Branding, нали, или, или подобряване на работатската марка, това с годините се наложи, защото в едно по-старо време компаниите просто а, бяха свикнали да лимитират начина по който те продават себе си. Нали, ако говорим за продажби, една компания продава себе си. Нали? Ти работиш в BTV, защото тя ти е продава нещо, което ти си купила с, с това, като че ти е харесало нали, това, което те правят. По същия начин една компания преди години какво правиш? Тя правеше ето ти една заплата, ето ти тук и социални придобивки и ако си малко по-голям шеф, че една кола, някакъв служебен телефон, някакви такива работи. И това беше достатъчно като отвориш вратата на, на шефа, там да са се наредили 4-5 човека и да чакат за една позиция супер комфорт и никой не виждаш какво ще се случи в бъдеще. В бъдеще какво се случи? А когато говорим за изграждане на бранд, по-добре ли е собственика на даден бизнес да застане с името си, за да... <laughs> да... да застане с името си или а... по-добре да измисли някакво име на компанията, което може да не е чак толкова разпознаваемо, ама да не стои собственото си име. Как мислиш ти? Та е една много болна тема. <laughs> Първо, много често, когато говорим с компании, които не са били досега в онлайн пространството, те ни казват така, ние съзнателно сме били и това разбира се е един много голям проблем на българската действителност. Ние нарочно не сме на повърхността, за да ни намерят. Да ни ни притиснат, да ни не искат да ни вземат нещо и така нататък. Много добре знаем всички, че в България това се е случвало и се случва. Но когато говорим за това, аз често си говоря с някакъв супер готино изглеждаш мъж или жена умни, интелигентни, ръководят 50, 100, 150 човека. За техните хора, те са светила, имат уважението на екипа си. Нали, ти наистина виждаш един човек, който, ако, както и ти го би погледнал, като този човек трябва да се появи по телевизия. Той трябва да говори за тия неща, които прави. И аз тогава им казвам, нали, най-добрият успех, който ще има компанията да се развие, ако вие застанете с лицето си за този процес. И вие застанете, ето сега ще правим с вас подкаст, в който вие ще говорите как се правят тия чаши. А, не, абсурд, как аз не. Камера, не, това не е за мен, моля ви се, правете нещо, правете каквото иска, само че не ме занимавайте. Ти кажа колко често ми се случвало да, да намериш интересен бизнес, искаш да разкажеш историята, да искаш да покажеш това, което се случва, обаче се свържаш с собственика, той ти казва, ма аз не мога да застана с теб си да разказвам, това не е за мен, аз не съм за камера, аз не мога да говоря пред а, на медиите и така нататък. Добре, да искам да ми Историята, <рък> нищо повече. Ма тя компанията си може и, и без мене, ли може да покажете и да разкажете за какво съм ви точно аз. Ами, ти си лицето на тая компания. Ти си а, човек, който помни, който знае историята. Да, да. И тук наистина ние бихме работили, и това е една от нашите мисии, наистина в Лимакон да помагаме на, на семейните компании да се иновират и дигитализират. А, но тази колективна памет, нали, ние не казваме така, старото ръководство не става за нищо. Напротив, там е опита, там е дълновидността, там е нещо, което днес, за съжаление, в моето поколение много липсва и това е работна етика. Това ти да ходиш на време на работа. Да си свършиш работата съвестно и тогава да си тръгнеш. Не в петък да си приключиш 5 часа и да си... три неща, от които зависят още 5 човека и ти просто да си... Колегата към оператор шикър. се смее обаче. И да си замине. <сък> Сигурен съм, че разбира за какво <сък> говорим. Но... А, наистина това са хора, които много могат да дадат. И днес, ако ние говорим за проблеми и предизвикателства пред бъдещето на работната сила, което е точно това, младите хора са свикнали да получават всичко веднага, сега те не са свикнали да някой да му каже, че ще имаш кариерен път. Първо ще се докажеш, първо ще седнеш на това бюро, ще биеш и ни печати, ще пишеш нещо, ще се научиш как се правят основни неща, след това ще минеш Абе А, бе, първо работиш здраво, докато се наложиш, да, и после вече можеш да имаш здраво, претенции. Имаш лишения, да? лишение, Няма нали? такава, не, Сега такава изградена. 21-2 години да. ние чуваме а, термина work-life balance, Чуваме, че трябва нали, да, да си починат малко хората от работа на 21-2 години, което разбира се си е нова динамика, с която ние трябва да съобразяваме. Да, работодателите, между другото, трябва да се съобразяват, да прави впечатление, отива млад човек при него и ти казва, аз първо не съм само за единия стаж или пък не можеш да ме вземеш на стаж, пък да не ми даваш никакви пари. Ами аз много често го казвам, при мен е било така, носех кафето на колегите. М -м -м -м. Това е било нали, преди 12 и обаче им носех кафето. Аз... Седяла съм си в едно ъгълче на редакцията, чела съм си вестниците, така, избираш така. заглавия, предлагаш и така нататък, никой не ти обръща внимание, никой не те поглежда, но това е кариерен път. Нали? Колкото и да е смешно и да е странно, ти не можеш наготово готово да получиш нещата и да получиш това, което искаш, а напротив получаваш това, което заслужаваш и Тря, трябва да минеш един път. Тя да минеш. Аз по не същия може. начин имах удоволствието до години да работя с една от най-страхотните влиятелни жени в България, технологични а, лидери. И когато за първи път я видях, тя тогава беше генерален директор на най-голяма компания IT, една от най-големите тогава. Аз просто си казах, за тази жена трябва да работя. Ако трябваше и нося куфарчето, просто но да върва зад нея и само да слушам как се случват нещата. А, и това наистина са умения, които старите ръководства, хората, които вече са извървяли един много-много трънлив път на бизнес в България, те могат да предадат. И аз това, което им казвам, е, не е вече ти нямаш комфорта да се криеш в а, там офисчето ти и да вършиш някакъв бизнес. Ти имаш мисия и тази мисия е да просвещаваш и да работиш за това в България да има предприемчиви хора и да има хора, които искат да работят правилно. Как си обясняваш такъв тип промени, свързани с младото поколение? Че ние сме били едни, а пък по-младите от нас имат друго мислене. Как си го обясняваш? Ами, с много фактори. Един от факторите, разбира се, е глобализацията. Ние едно време, аз лично, нали, ние сме имали няколко, как да кажа, source of truth или източници на истина. Една телевизия, Майк, ти и баща ти кажат нещо, ти не можеш да влезеш в Google и да им кажеш, не, не е така, нали? Слушаш ги, вярваш им за добро или за зло. Ходиш в библиотеката, си. Ходиш в библиотеката и имаш много по-сериозна, така, как да кажа, аналитичен багаж, за да можеш да си извлечеш някаква информация, докато сега нещата са просто наистина на база на глобалното свързване на технологии, стоки, хора, ти много лесно можеш да получиш това, което искаш. Истина. От гледна точка на покупателната част, нали, ти влизаш в телефона, пса си решаваш, че трябва да си купиш нещо. Даже не е нужно да търсиш точно това. Ти просто влизаш, казваш Сири, Искаме да си какво, нали? то ти изкача там веднага на, на телефона. С времето нещата толкова ще се драматизират в тази посока. А, хората ще могат сами, само с няколко изречения на телефона да си а, разработат апликации, които са им на тях нужди. И, и това наистина трябва да бъде, нали, в крайна сметка прието да се знае за какво става на въпрос. Другото, разбира се, това, което казах и по-рано, че м Нямаше такава стратегия, може би, в България, ние да, да се превърнем в една предприемаческа държава. Ние сме, разбира се, имаме някакъв производствен капацитет, които са големи предприятия, тежки, имаме някаква вече зараждаща се стартъп екосистема, но основното са нали, големи международни компании, аутсорсинг, всякакви други неща, където нали, в крайна сметка хората по друг начин се реализират. А предприемаческата среда ражда това възпитание, защото когато ти знаеш, че нещата опират до тебе, кока е опрял, месеца идва, заплати трябва да платиш, някакви други неща, доста по- така ставаш внимателен към нещата. Но както ти казваш, с един клик в телефона можеш да направиш много, да си пазаруваш, да си купуваш всякакви неща. Аз сещам, сега пък наближава коледното пазаруване. Още повече, че сме в месеца на така наречения Black Friday, на черния петък. Да, тук веднага ми възниква въпроса как големите да не изядат малките, защото те, малките търговци им се налагат да бъдат много по-креативни, много по-изобретателни, много по-гъвкави, така че да се задържат на пазара. Защото големите предлагат твърде много. Да. И а, да, ти си прав от редакцията, сядам, кликам си, купувам си нещо, избирам си. Защо да се разкарам тук по центъра на София, по магазинчетата, че си купувам нещо? Много си права. И а, те това е за да се случва, нали? Големите изядоха малките, да не говорим как като днес отида в вечерта да си купа две бири от магазинчето също нас и виждам нали, една магазинерка, която от няколко години вече са най-съща физиономия. Нали. <laughs> няма щастие, няма, няма, светлина, просто защото в съседство има нали, големите вериги и хората предпочитат, нали, да, аз ще взема две бири, ама аз нямам туалет на хартия, ама това това, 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 чакай да отида, пък ще видя и още нещо, какво имаш. Ама за вече и фактор отношение е много важен. Точно така. И другото, което е, аз смятам, може би, нали, не, да не така не е демагог, да мгосваме новото поколение. Напротив, а... не, не, то има, да. има един хубав рефлекс. Ние бяхме малко по-бесни консуматори, ако мога така да се израза. Нашето поколение не се интересуваше чак толкова дали тази чаша ще се разгради или няма да се разгради. Докато сега новото поколение, благодарение пак на този целият flow of information, а... Дали защото стават тренди, секси и така нататък, но в един момент първо работодателят ти, който ти търсиш, трябва да бъде социално отговорен. Той трябва да е отговорен към природата. Такива въпроси ние получаваме, въпреки че ние сме нали, дигитална компания с на услугите, но и наши клиенти ни споделят, че получават такива въпроси на интервю. Вие как всъщност имате ли разделно изхвърляне на Бокук? Uh, какво правите да рециклирате? Имате ли някаква кауза? Примерно събирате ли капачки? Uh, ходите ли да копаете дървета? Е такива неща. Да, един от аспектите на ESG е така наречения social element. Точно това включва uh, насочена към служителите на дадена компания, за да ги въвлича тях в каузите, за които застава бизнеса. Да. И докато ние бяхме едно поколение, което много се масовизираше, ако мога така се израза, нали, по-ни по, по, по беше приятно да масово да взимаме някакви неща. А, сега с някои изключения, разбира се, като технологиите, нали, айфона като нещо, така, което може да се каже, че е някаква икона нали, в гледна точка на консуматорския свят, а, хората, младите, започват да търсят а, персонални неща кастомизирани, handmade, environment friendly, нали, така бълго-английски говоря, но все пак сме в бизнес подкаст, които да имат смисъл. Тоест ти, един млад човек днес... По-скоро отишъл до едно квартално магазинче или до магазинче на Вичука, което е хендмейт и е видял някаква креатив, хубава реклама, това е много правилно, което каза, че все пак те трябва да се диференцират от целия нойс, целия шум в онлайн пространство и да покажат нещо интересно с кауза. И би отишъл там и си купил нещо за пет пъти по-скъпи пари, отколкото нали, ако отиде да си го купи от голяма верига или от някакъв голям маркетплейс в, в онлайн пространството. Тенденцията да а, правим нещата бутикови ще започне все повече да се развива, защото с автоматизацията и AI а, много от масовите неща, с които сме свикнали да, да живеем, ще се правят ето така. И всичко ще загуби някакъв много естествен смисъл. Нали, аз съм си купил тази чаша, защото тя е нали, от а, Германия, от не знам си къде нали и така нататък. В случай даже няма това да е значение. Ще е значение, че някаква жена, която е в социално предприятие, което събира пари за а, роми в неравностойно положение, тая чаша, половината пари, които аз съм дал, те са отишли за някой ромче, който да може да се образова. Примерно. И другото, което е хубава тенденция, което ние виждаме много млади хора започват благодарение на своите възможности да работят дистанционно. Пандемията направи нещо хубаво и това е да форсира възприятието на хората, че те всъщност не са заковани за един офис, а могат наистина да отворят малко светогледа си и да работят нали, от други места. Да, един работодател вече не може да предложи единствено работно време от 8 до 5 не. и... В този офис, е. Да, в този офис на и за такава заплата. Той вече трябва да предлага всичко останало. Абсолютно. Гъвкавостта на това работно време, възможности, специализация, обучения, нещо, което да кара младите хора да се развиват постоянно в рамките на тая компания. Тя ако им предложиш липса на развитие, едва ли не няма как да стане. Точно така. Разбира се, тук в тази връзка аз имам, нали, какво да кажа отглед на точка на хората, защото ние винаги, като правим интервюта, едно от нещата, които хората казват, е да имам ли развитие, ще има ли обучение, плащате ли ми обучение. А, нали, после е реалността за това човек ли наистина иска да се развива е друга и нали, какво се случва, но това, което исках да кажа е, което е интересно, че виждаме все повече хора да създават някакви малки микропредприятия, свързани с земеделие, с отглеждане на, на продукти, собствено производство и изнасяне на живота им извън големия град. А, което за България, ако разбира се пак имаме някакви така държавници, които могат малко по повече от носа си да погледнат напред, а, това може да ни реши много голям проблем с обезлюдяването, защото България тя като регион е един на една голяма баварска област и в крайна сметка в, в Германия, понеже аз съм живеял там 5-6 години, нали, Берлин е 2 милиона. Нали, Мюнхен е милиони нещо и повече. Няма милионни градове. Всичко е разпръснато много внимателно и, и хората живеят много в провинцията и това не ги... Нали, ние в България дълги години нали, трябва да имаме апартамент в центъра. ме интересува. Панелка ли е? какво е тук? Так, так, так. Мога да слеза по чехли, да отида до кафенцето. Сега тази тенденция, особено за хората, които имат добри доходи онлайн, това са, разбира се, така везде същите IT специалисти, които са с едни хубави заплати, защо не да не си направят една къща. Детето им, особено те имат млади деца в момента, могат спокойно детето да, да израсва там, да си имат близък град, който да го карат на детска градина, но то ще расте в един по-чист въздух, ще яде продукти, които те си произвели. Това, между другото, поне 5-6 човека семейства в последните една-две години, са дошли при нас просто за съвет. Има има такава тенденция. Да, да на моите да отиват в по-спокойни места да живеят, пак в близост, нали до големите градове, но пък тези, които могат да си работят дистанционно, спокойно, могат да живеят в един малък град или. Мало, да, селом, и, да, и микропредприятия. и микропредприятия. Тоест да да семейство, мъничко, ман. леко, да, което да. хем да, да доставя някакъв продукт на семейството, хем този продукт те могат да го лансират. Сега има и нали, много хубави платформи, знаем и по-известните, които ти дават възможност не само на големите вериги и доставчици да лансират техните продукти, но и на малки производители на храна да могат да достигат до повече хора, нали, домати, хляб, някакви други работи, които може да си купиш онлайн, а което стана също супер хубаво, че нали, пандемията пак форсира този процес, хората свикнаха някои неща да си ги поръчват онлайн, което даде възможност наистина на, на закотвени на някакво място а, бизнесчета да могат евентуално да излезат на пазара в България. Имаше ли повече търсене от страна на клиенти за консултация по време на COVID-пандемията? Как ще оцелее бизнес, пък как ще се справи, пък какво да направим от тук нататък, за да се задържим на пазара. На много бизнеси им се наложи да се трансформират. Само и само да се задържат. Да. Факт е, много зависи от компаниите, разбира се, с какво е съство на бизнеса. Дигиталните компании в сферата на услугите, те много бързо се приориентираха, нали, Home Office, това че и ние. Ние просто от помня го този ден, сякаш беше вчера, нали, когато излезе един бивш премиер и каза, нали, така и така, ток, локдаунче, ние на следващия ден си бяхме по къщи, си работихме, сякаш нищо не е станало. А, докато тогава, то в този момент точно, много от тези компании, за които ти споменах до преди малко си говорихме, осъзнаха в какъв голям проблем са. Защото те нямат никаква готовност да работят дигитално не само това, че те са производства, което ни им нали, дава възможност да изнесат по точната линия вкъщи, но дори администрацията, която под никаква форма не е нужно да се намира в сградата на производството, поради това, че имах стационарни компютъри с един кабел за интернет, ако имат интернет също но с един кабел за интернет, нали, те трябваше те първо да купуват лаптопи, че не знам си какво, че да разбират какво е примерно Slack или някаква друг чат платформа, с която те да могат да си комуникират ефективно, да не говорим за cloud ни сторич пространство и някакви такива режа. Ние имахме клиенти, които спряха да си говорят с нас за маркетинг, когато маркетинг клиенти просто спряха, казаха оставете ни тук 2-3 месеца, защото сега ще става страшно докато се оправим. Ага, дай да режем от парото за маркетинг. Много компании това, което направиха порязаха, което беше най-голямата грешка и, и имаше такива умни които така и така си здрави компании и, нали, да кажем, ако си малко по-здраво стъпил на земята, не се панираш при всяка световна криза, защото скоро пак ще го има сигурно. Но ми просто хората си казаха, окей, една година са или половин година няма да правим пари. Имаме си достатъчно, нали, така, да, ще пре, рафинираме бюджета, но в това време, в което аз така и така съм и вързани ръцете за да правя бизнес, дайте сега да видим нашата къщичка, какво може да си направим. Аз тогава... мисля, че заради COVID компаниите вече разбрах, че трябва да си имат нещо на страна като идея, най-малкото заради кризи, които биха дошли. Много от компаниите, които имаха само извъз към търговска мрежа, собствена дистрибуция, пласиране в магазини, нямаха онлайн представяне. Много от тях започнаха да създават онлайн магазини точно по време на пандемията, за да могат да са по-независими от целият този проблем, който се случи. И сега са между другото много доволни. Но аз затова казвам, че пандемията, колкото и да беше ужасен световен катаклизъм, нали, от гледна точка на умрели хора, наистина на целият този, защото да, ние си говорим за позитивната част, но разбира се, нали, когато вкараме а, туризъм, гастрономия, а, а, полети, пътувания, здравен аспект, пътувания, да, здравен всичко... аспект всички пострада страшно много, но пък компании, които имаха възможността да в този момент да осъзнаят, да отворят просто чакрите си, да се казва за това, че те и дигитално могат да правят бизнес, наистина видяха една друга възможност. И тук другото предизвикателство, пак както върна на темата за клиентите, да печелим клиента дигитално, обаче да го задържим пак към нашия онлайн магазин. Точно така. Всъщност тук вече това, което ти споменаваш, е едно затваряне на така наречения цикъл на клиента, жизнен цикъл на клиента. Той не завършва с това аз да му взема паричките за нещо. Той завършва, той всъщност никога не завършва. Той е един кръговрат, в който ти трябва да имаш много добре структурирани маркетинг, продажбени и следпродажбени процеси и клиентско обслужване. Без значение, онлайн магазини си продаваш чаши или си голяма компания, която продава машини или изработва тези бюра ти трябва да имаш стратегия как този клиент веднъж влезе в това кръгче, никога да не си ходи. И тогава е момента, в който ти почваш да правиш пари, или така наречения lifetime value, нали? или цялостна стоеност на клиента. Не първата поръчка от нещо или покупка, а това той за следващите няколко години колко поръчка ще ти направи и каква стоеност ще ти направи изобщо като цяло. И тогава изчисляваш, да не влизам влизаме в много детайл, но изчисляваш а, стоеността на придобиване, която вече, нали, разбира се, става много по-малка, защото ти си има много по-голяма стоеност на, на цялостната покупка. В нашия подкаст няма как да не засягаме и темата за инфлацията. Много често говорим за това нещо, но а, тя е жизненно важно, когато говорим и за бизнес и развитието. А, по какъв начин а, това, което се случва през последната година, тези економически трусове успяват да окажат влияние на бизнесите на компаниите? Ами аз смятам, че инфлацията в някаква степен в, а, има ефекта на пандемията, а, защото по същия начин, да кажем, ако по време на пандемията някои компании просто са казали, сега ще изчакаме, няма да правим нищо, ще си пестим парите, защото и това е стратегия, разбира се, нали? По, по, по освобождавам малко хора, затварям производството, аз имам тук достатъчно стока да продавам. И тук едни пари, просто ще си ги държа. Нали, за черни дни, както е казал България. А, сега вече, като се случи войната в Украина, инфлацията, кризата с горивата и с енергията, всъщност смятам, че на всеки един вече, на всеки, всеки един бизнес човек в България, който претендира, че ръководи, управлява и мисли как да развива компанията, трябва да му е ясно, че това ще стане ежедневие че ние няма да живеем от следващата година и последващата година в някакъв ренесанс от 5 години световен мир. А, всички ще се стискат за ръцете и ще се тупат по гърба. Напротив, просто ще имат друга криза. И бизнеса трябва постоянно да се адаптира към това нещо. И ако някои компании в на пандемията бяха казали не, аз ще пасувам, сега според мен инфлацията пак форсира този вариант. А, и и компаниите казаха, дайте да видя как да оптимизирам разходи, за да не мога да дигам цената към крайния клиент. Как мога да оптимизирам разходи? Като намерят други канали да стигна до клиента, и като дигитализирам много от процесите си, за да намала не толкова работната сила в компанията, колкото да освобода работа. Давам един точен пример с търговците. Компания, която е в сферата на бързооборотни стоки, има нали, национална мрежа, имат регионални търговци. Поради това, че тя е добре представена, търговецът като физически човечец един, той е това, което прави, той не е търговец той е вземвач на поръчки. Той ходи и просто по цял ден събира ни заявки. Той няма никакво време да отиде и да потърси нов пазар, а той го има. Ти не си 100% да взел пазара, ти си взел 20-30% да си взел. Значи ти имаш голям потенциал. Но той понеже няма никакво нормално решение как дигитално да се свързва с клиентите, те да си поръчват онлайн, вместо да му пишат по Viber или да му пращат на снимка, ето това ми поръчай, той е затлачен от работа. Така че в един момент може да кажеш, окей, ето сега как ще си увелича продажбите? Като си дигитализирам този процес и 50% от времето на търговеца вече ще му е като цел отиди и намери нови клиенти. А, нови клиенти, а растеш. А, това означава, че мога да си балансирам вече и цената като продукт в едни тежки времена, където инфлацията е много висока. Така че дигитализацията е наистина много сериозен отговор на много от проблемите в бизнесите, но. Тук има едно голямо, но, с което ние се борим всеки един ден, и това е, че все още българския бизнес вижда дигитализацията и инвестицията в маркетинг а, като разход, а не като инвестиция. Да, нали? Той си казва така, особено такива собственици на бизнеса с производство, а колко пари за толкова? Аз ако дам още толкова, ще си взема още една машина и ще правя още толкова неща. И това е много тежка логика, с която не можем да се борим. Нали, ние му даваме някакво обяснение, казваме му и така нататък, но докато ти не започнеш да мислиш, че да, ще даме ни пари, които никога до са не съм давал. Маркетинг. Какво е маркетинг? Това са някакви брошури там и един билборд, дето правим. Не, това е много Притеслито по е нещо. е много че а, у нас служителите, които са дигитално грамотни представляват много нисък процент. Но no, нисък. Да, ние сме а, в Европа, на, може би на последно място или на последните места, според а, един от последните доклади. За дигитализация сред бизнесите. Това е много притеснително Мога ли да разкажа една история ли, Може, само да ва? кажем, че си предприемач и консултант на бизнеси, все пак за хората, които а, ни гледат от самото начало и вече са позабравили. Припомняме. <сък> <сък> които са потънали в някакви истории, okay. но а, имахме задача за един наш клиент, в, а, маркетинг клиент да организираме едно много хубаво събитие, лонч на негов продукт и търсим локации. Отиваме в една много хубава зала, в да кажем един град такава културна зала, стара зала, готина и среща с уредничката на залата, в която ние да оговорим условия, да видим дати нали, кога какво що. Тя ни развежда там така и така. А елате сега тук в моята стая, за да, за, за да резервираме датата. Сядаме и влизаме и гледаме на другото бюро, друга уредничка. Те са две работа, така. Едната се занимава с големите зали, другата с малките. И тя казва, добре, коя дата? Аз казваме си коя дата и тя е така голяма тетрадка. Ти старите се едно като дневник учебен, така, отваря я. с една линия, много хубаво разграфени датите, календар. Листва. Гледа. А, 19-ти, нямаме нищо. Колко часа? Колко часа? Така, така. И почваме да си говорим с нея вече. И в един момент, да, от другата страна се обажда. А, кога, кога, за коя дата? И тя казва за, за 19-ти. И топ изведнъж на нейното бюро се появява друга така голяма тратка. Так. Това Девет... А, в 19-ти това го няма в моята тетрадка. И аз тогава ли казах, те не са синхронизират двете тетрадки, нали? ако, ако имахте един календар облачен, нали, сигурно веднага ще ще да видите, че нали, резервацията е направена. А, така че това, което ти казваш, нали, е наистина много важно, от гледна точка на това, че в България е хубаво, технологиите са тук и тук е интересно нещо, докато в много други тенденции световни, м да не ги споменаваме сега, България винаги казваме, нали, България назад, назад, назад. Сега, за съжаление, те са тук тия тенденции. Технологията Технологиите са тук, те не са, те ние не ги чакаме да преплуват океана, <laughs>, за да дойдат при нас като газа, примерно. Нали? Не, те са тук, ние от влизаш телефона, ако имаш карта, можеш да си даунлоуднеш, да си купиш клауд базирано пространство и утре да си дигитален. Но това, което ти спомена, абсолютен бич. Да не, не говорим ръководството, което може да се окаже невероятно нали, визионерско. Кай, правим всичко, спирам производството, инвестирам всичко, искам тази компания да стане дигитална, слизаме надолу. Тияме в служителите. Те ка, а, чакайте сега, моля ви се. Много страшно това. Как аз тук знаеш колко хубаво си работи с един Excel, ей, тук тази тетрадка, така, така си записвам всеки ден и неща. Много хубави работи. Имахме клиент, който а, една негова дългогодишна служителка, задачата й беше просто в една тетрадка по цял ден да въвежда влизането и излизането на едни камиони тази тетрадка според мен няма вече никъде. Тя, тя е загубена. Нали? Тази важна да, дейта, нали? тези данни специални за камионите, които тя просто седеше, седеше на един стол. Та е такова, дреме, дреме, обаче се появи камиона. Запише так и взима заплата. Е, ако трябва да говорим за оптимизиране на бизнес процесите, как виждаш тогава тенденциите в бъдещето? Е, би... Дали ще има още такива длъжности? Не. Не, много просто. Първо, тези хора няма да ги има след време на пазара на труда, а, нали, това си е неминуемо, колкото и как да кажа, сурово да звучи, просто нали, кръговрата на живота. А, новото поколение, което идва, то просто такъв тип работа, никога няма, да, никога няма да приеме. Едно от нещата, които нали новото поколение има като а, позитив, с който трябва да се работи да се шлифова, това, че то винаги пита какъв е смисъл от това нещо кто ние преди време може би бяхме малко по-изпълнители, о, заплатата е супер, а, условията са супер, от 9 до 5 съм на работа, после никой не ме занимава с нищо, какво правиш ми местата тази чаша от тук, тук? Що е месец? ме интересува, плащат ми, нали? Ето от тук, от тук си е места, всеки ден си е места много добре, всичко е наред, шефът е доволен сега няма такова нещо. Само моето момче ще дойде и момиче ще каже, окей, супер, нали аз мога да го правя това нещо, квалифициран съм, учил съм, ще му обучите ли, ще му обучите, добре, супер, а, ама защо го места това? Каква е частта на ролята на това мое местене за цялата екосистема и нали, компанията? Как аз изобщо допринасям с това местене и защо да става нещо хубаво? И тогава нали, такива професии или изобщо задачки, които един бизнес собственик може да си помисли, че може да не някой няма да станат. И тогава той ще трябва да си каже, окей, това тук, ако трябва все пак някой да го мести, може би трябва да си взема едно колаборативно роботче, я да изчисла аз ако на този човек толкова, по той работи само от 9 до 5, па той работи, ще работи 24 по 7. Кое поставя въпроси и за преквалифицирането на кадрите? Не стават обаче много дълги теми и ще имаме поводи за още разговори с теб, надявам се. А, това ще остане с продължение. Като тема аз много ти благодаря, че и аз, аз благодаря. Да, беше гост в бизнес видео подкаст и така до следващия път. Аз ти предлагам много среща да имаме. И аз ще се радвам много. Иван Бондоков беше това предприемач, с основател на Лимакон за консултирането на бизнесите, за това как да спечелим един клиент, но и да го задържим до следващия епизод на бизнес-видео подкаст.